И здравейте, приятели! Аз съм Марк, вие сте Smart Games Vlogger и в днешното видео ще играем на Brookhaven. И ако искате още на Brookhaven, абонирайте се за канала ми и нека да започваме да играем с моята Шарлиз. Чакай да те цъкна, бе! И да те покана, бе. Моята къща с моята сестра. Тук всички много хора има. Хора, може да си взел ръбъкси. Да. Така, със сестра ми ще играем на баща и дъщеря. Тя ще ми е дъщерята, аз ще съм бащата. Така, добре. Хора, абонирайте се за канала, за да стигнем 100 абоната. Моля ви се, абонирайте се. Почти доближаваме 100 абоната, хора. Почти. Просто гледайте повече абонати да имаме в този канал. И аз ще имам повече желание да правя видеа за вас. И да, хора. Ето е къщата ми. И хора, само да ви кажа, хора, само да ви кажа нещо, че аз участвах в драма при Християна Крадлекова. Пишете дали ви хареса моето участие в нейния канал. Благодаря ти, Хриси, ако гледаш това видео. Благодаря ти за участието. Сега отиваме. Така, айде. Чакай само. И колата да заключиме. И айде, слизай. Тя скочи под колата. Я за малко застани тук, за да направя такова. Така, хора, сега тя ми е дъщеря. Лея. Тя се казва Шарлиз. По принцип, обаче в клипа се казва Лея. Така, сега трябва някакси да играем. Какво искаш да правим, Шарлиз? Искаш ли сега е понеделник и трябва 9 часа е. Айде да си... Нали е вакансия, трябва да закусиш. Трябва да ти седни. Къде да седнеш? Да, тук има детски столчета. Чакай да видя. Това мога ли? Добре, бе. Сега ще сложа детско столче. Не ми шепти обаче. Не обичам да ми шептиш. Засядане ли? Добре. Окей, сега ще ти взема закуска. Да! Снимам. И какво си помисли? Сега взимам да ти дам нещо за закуска. Ще ти взема ето тази гефрекно. Шарлиз. Лея. Може ли, Шарлиз? Аз мога както си искам. Лея, сега ще ти я дам. Чакай, Шарлиз. Моля те да държиш се по-сериозно в клипа. Чули? Добре, айде. Така.
Ето ти геф. Ето ти геф. Стани, за да ти го дам. В буфретата. Не на масата. Долу. И седни. И аз искам да си взема кофрет. Ето, взех си. Това ще закусваме за закуска и ще си гледаме телевизора. Аз си игра на PlayStation. Хора, оставете един лайк за нас. Хора, между другото, и сестра ми има канал, казва се после ще остава линк към нейния канал. Хора, аз имам 2 канала. Един геймърски за Roblox и после... аз ще остава линк за един канал. Абонирайте се за него. Един има 212. Тати, Така, готово. тати, Айде, готови сме. искам да си имам сестричка много. Искаш сестричка? Сестричка или брат? Сестричка. Ти си миличка. Айде сега да отивам. Той тук имаме телевизор. Айде тук да си игра. Ти искаш ли да ме и двамата да играем на PlayStation? Добре. Не, ти с таблета или с PlayStation? Добре. Добре, сега ще дам сега ще играм двамата с PlayStation. Хора. Така, добре. Айде се, но сме го взели. Как се едно... Чакай, трябва да взема нещо като PlayStation. Бомба. Не знам кое, виж. Че се едно държим джойстика. Това много прилича. Това. Това на ти ли прилича? Прилича. Айде, вземи си го. Ти ми го дай. Ето ти. Чакай, че падна. Играем. Телевизора трябва само да включа. Че той не е включен. Да, и го включи. Чакай. Играеме Fortnite. Добре. Fortnite. Да, е това. Чакай. Бързо. Айде да те убия бързо. Искам да те убия. Така. Айде се едно ти си ме застреля. Браво, направи 1 кил. Уби ме. Така, добре. Така е да правим нещо друго. Не ми си игра повече на PlayStation. Малко да излезнем навънка. Само да ви добре. Но ще си взема балончето. Искаш ли да хапнем судолета, ма ще трябва да си взема картата от стаята. В къщата къде е сейф? Знам къде е сейфа в моя дом. Как ще се разходим или? Да, разбира се. Ще се разходиме, всичко ще правим. Ще си взема и мляко. Сейфа го търса вече от доста време. Не, търса си картата. Това тук е моята стая.
Все едно съм си Ето, да намеря дебитната карта. Ето е карта. Добре, айде да тръгваме да навънка да си вземем с сладоледче. Аз искам един с много вкусово. Така, айде. Тук. Айде, качи се при мен. Още не съм скачала. Не ще ти бъга. Да. Айде с Ферарито. О, не, хора, чакайте се. Заключих. Аз те чакам, аз съм най-чакащия човек. О, хора. Пускаме и малко музичка. Да е забавно. Айде, почти. Може ли само да питам момичето, да й кажа, че снимам клип? Може? Махна ли се? Изчезна ли? Добре, айде. Какъв сладолед да вземем? Аз искам един плодов е този с кръпки. Аз искам един такъв зелен. Ти какъв искаш? Е, този сарени. Добре. Обичам да. Така, аз ще плата с карта. Ара. Пай се карта. Може би трябва да съм малко по-нисък. Да. Стана работата. Вземи кеш. Вземи кешовицата. И вие вижте ми балон. Вижте ми. Тати, виж ми балон. Добре. Те ти го подариха ли? Не, преди бях на един рожден ден, един клоун го подари. Така, дай да ти дам. Аз ще Нека тук да го изяде. Не, аз имам сладолед, аз ще ти го дам, моля те. Така. Двамата ще ядем сладолед. Вземи си го. много е вкусно. Това ми е любими. Този много вкусен. Жалко, че не го ядем в реалния живот. Така, съм готов. Може да си отиваме на... вкъщи. Да отиваме вкъщи. Да се разходи. Нека отивам при тия българите. Да им кажа, че снимам. Може ли? Моля да отидем. Ама аз нали имам право да отида при тях? Или нищо? Ама съм дете и трябва да ме водиш на дечки кап. Добре. Не сега. Така, добре.
Прибираме се. Какво стана тук? Бащите са били с батковци и те са се забавлявали по ти, така че сега и на децата ни трябва. Само може и да им кажа, че снимам някакъв клип за му. Така, хора, аз сега тук ще говоря с някакви българи, които също играят Brookhaven. За YouTube. Снимам за YouTube. Може да иска да те вземе. Аре бе. Може ли да се... Чакай, бе! Трябва да го приключвам това видео скоро. Чакай само да може да им напиша. Абонирайте се. На те! Чакай, виж, аз им написах. Добре, хора, да не се разсейваме, да тръгваме към къщата ми. Хайде. И сега до тук мисля да е клипчето. Сега като се приберем като вечеряме. Ще вечеряме. Ще легнем. Ще легнем. Няма един ден. Добре. Цял ли ден? Що стана? Бързо сядай, бе. Бързо сядай. Добре, тати. Така. Приятели, видяхте ли как направих сегичка на таде? Да, хора, значи много се познава. Извинете, хора, сори. Да, хора, подкрепете ме, като се абонирате за Mark Games Vlogger и станем 100 абонати. 200? Добре, хора. 100 абонати. Първо, целта. Моля, хора, абонирайте се за канала ми. Така, добре, сега има да вечеряме. Аз ще направя вечеря. Така. Тази вечер ще е нещо скромничко. Така, първо, хора, излизат ми постоянно някакви известия. Мием си ръцете. Не, тук ги зми. Тук. Аз ще направя вечеря. Взема тук продуктите. Това тук е... Виж, това тук е печката. Аз написах на 100. Да. Не, няма да е на 100, но нищо. Арсен, вечерята е станала. Така, дай само да дам. Кой звъни? Няма да отварям никой. Сега хората звънат. Вечерята е пържола. Се пусна някаква песничка. Дечкото рам.
Айде да ядем, миличка. Айде, яш. Айде, готови сме, да. Трябва махна. Така, само да я взема. Няма се занимавам с това. Ай. Така, сега 4 часа сутринта трябва да лягаме. Айде да отиваме. Вижда си колко съм по-бързо. Ти в коя стая отиваш? И там къде съм. За да спим двамата. Аз знам къде има, е тук. А не, тук няма. А знаеш, че вече може да се слага кошара. Аз си намерих стаята с кошара. А то може да се слага кошара, Шарли. Аз намерих стаята с кошарата, много е голямо. Долу е. Виж, ето може дори и да се бояди свата. Добре, бе, ти си намерила, тихо са. Долу. Тук нещата ми бъгнаха, затова ги махнах. Добре, аз лягам тук. Гася си лампите. Сериозно ли? И лягам. Сериозно? Какво сериозно? Има ли другата стая? При теб ли? Да, там има кошара. Добре, ела. Чакай само тук да включа лампите. Айде. Долу. В коя стая искаш? Абе, не скачай, ще умреш. Ще умреш. Къде си? Къде е тъпата стая? И тук, бе. Добре, гаси лампите. Аз ли да ги гаса? Лягаме. То е 6 сутринта. Трябва да ставам. Утре е твой рожден ден. Не е моят рожден ден. Какви да говориш? Играта да има. Ще спираме ли видеото? Не, Видеото ще е 30 минути. Не мога 30 минути. само този ден да мине и готово. Така, добре, аз ставам. Спанка се. Така. Аз закусвам мляко. Ето мляко. Не. Ще го закусваш на... знаеш къде? На маста. Си скъпо. И аз си скъпа. Тук има душ. О, супер, аз си скъпа. Чакай само си взема дрехи. Може да ме оставиш на мира? Шауър. Ето къпа се в момента, както виждате. О, това е много хубаво. Не, това. Така, хора, ето и аз съм готов, проблечен съм. Вижте колко съм модерен. Вижте. Лея колко е модерна. Така, с хеликоптер мисля да излитаме. Искаш ли? Да. Хора, ще летим с хеликоптер. Да. С хеликоптер ще литам. Тихо бе. Айде, излизай. Заключвам. Много бавен, бе. Ето съм по-бързо от тебе.
къде си, бе? Газа. В хеликоптера. Не, аз качвам, ти не можеш да го караш. Ти нямаш нищо. Айде вече да летиме. Ама, шали, може ли да се държиш малко по-адекватно? Трябва да има смешно, обаче да не е чак така, както ти се държиш. Ти гледал ли си други хора да се лигават? Аз нещо не мога да го движа този хеликоптер. Виж, какво стана с хеликоптера? Добре. Не знам. Да. Не знам какво да кажа. Не знам наистина. Аз не мога да плувам. Ти можеш ли? Нямам късмет. Не имам. Добре. Няма летим с хеликоптера, защото си изкараме още един ден заедно и свършва клипа, защото вече не ми се снима. Добре, какво да още да правим? Не стяхме да отидем до мола. Не ми се ходи. Ама Аз си купа пицерия. Добре, но не, аз мисля да свършваме от това. Добре, няма да свършваме. Няма да свършваме. Добре, да снимам в момента. Няма да свършваме, моля те, айде. Няма да свършваме, айде. Добре. Отиваме на кино. Може ли? Последно на кино. Само на това и вече... Какво ще ти стане, моля те? Нищо. Няма да ти стане. Айде, тръгваме с Поршето. Ферари. Това не е Порше. Така е по-лесно. И така, хора, абонирайте се за 100 абоната, да станем в Mark Games по-бързо и да... Тия хора още ли са тук, бе? Тия хора още ли са тук? Те могат да ни станат конкуренти в YouTube. Добре, къде отиваме? В мола? В мола ли отиваме? В мола, тати отиваме в мола. Ще ям пица и ще пия ям. Добре. Ще ям пица, ще пия ям. Ям пица, ще пия ям. Ще какво? Ще ям пица, ще пия ям. Айде. В бутилка. А ти ще скачаш? Какво да правя? Айде, слизай, вече пристигнахме. Айде, отиваме при Мост пица. Здравейте, Мост, искам една кока. Не, кажи здравейте, може ли една пица? Здравейте, маде една пица и един аят. Да, се може. Чакай за малко. Чакай. Аз знам. Аз си запазих и без това скина. Да, разбира се, че може. Пица, каква искате? Искам... едно парче, защото съм маничка, не мога да ям цяло. Добре, господин, вие ли ще платите? Да, аз ще платя. Да, ще платя.
Добре, сега ще ви дам пицата. Изчакайте малко. Само тято там се прави. Добре, готова е. Елате да си вземете пицата. Ти трябва да държиш пицата малката. Ела. Идвам, изчакайте. Казахте едно парче. Нищо, аз ви дам цяла пица. Добре, стата си нищо малко. Дай ми, човече. Аз не те видях, ти си много ниска. Чакай. Ето, стой на едно място, ей. Вземи бе. Ама ти ми даш. Ето, вземи я, веднага. Ей, благодаря ви. Лека вечер. Чакай, сега за малко да се направя на бащата. И добре, хора, ако ви е харесало видеото, може да се абонирате за канала и да харесате видеото и да споделяте с приятели. Сестра ми просто се лигаваше в купа и за това малко се лигаваше и чао, хора.